Здравейте, приятели! Аз съм Крис Бързин и както повечето от вас знаят, се занимавам с фотография. Причината да направя това видео днес е за да помогна на много мои колеги, които изпитват затруднения с така нареченото дефокусиране. Както казват американците, I've been there. Минал съм и аз по този път. Всеки един от нас изпитва затруднения понякога с фокуса и се получава така наречения брак. Това, което ще ви покажа днес е едно трикче, как да се справите с такива изображения. И разбира се, тук не говорим за магия от типа на Хари Потър, т.е. някакво изображение, което тотално няма никакъв детайл да бъде спасено. Тук по-скоро говорим за тези изображения, на които не им липсва, на които им липсва по-скоро малко острота. Стига толкова да говоря, защото не съм добър в приказките, затова направо ще премина към това да ви покажа за какво говоря. Интересната част само искам да вметна преди да започна е, че всъщност изображенията, които са размазани, ще ги оправим, ще ги размажем допълнително. Знам, че това нещо в момента изобщо не мейква сенс, няма никаква логика, но всъщност ще използваме точно Gaussian Blur, за да добавим острота в изображението. Сега ще ви покажа как. Това е изображението, което ще спасяваме. Това е едно много чаровно детенце, което сравнително наскоро заснех кръщане, стана християнче. И тази снимка е една от тези, които много ми харесаха, но за съжаление, както ще видите, когато приближа, не е достатъчно добре фокусирана. Виждате, липсват детайли около четата, дори мога да кажа, че почва да ми боли главата, като гледам по-дълго време така. Но пък много искам да я оправя тази снимка и затова я избрах точно нея, за да ви покажа как можем да представим нашите снимки в един вид, в който и ние да бъдем доволни от свършената работа, за която ни е заплатено реално погледнато, и също така да нашите клиенти да бъдат доволни, получавайки повече снимки и да бъдат по-хубави. Така, виждаме нашия леер тук. Това ни е background леера. Ще го копираме с Ctrl J или Command J, ако работите с Apple. Два пъти го копираме. Сега, първото изображение, аз лично предпочитам, така работата ми изглежда по-професионално, да се наименувам отделните леери. Тоест, първия леер ще го наименувам Normal. С него работа почти нямаме. Да не кажа, че нямаме изобщо. Втория леер обаче, този който е леер едно копи в момента, него ще го пременуваме на Vivid, защото това е blending мода, който реално погледнато ние ще използваме. Сега, в момента може почти нищо не ви говоря тия неща, но в крайна сметка ще видите крайния резултат. Така, Vivid. След като го пременуваме на Vivid, първото нещо, което трябва да направим е да натиснем Ctrl-I или Command-I, ако сте с Apple, за да можем да инвъртнем изображението. И това в момента изглежда малко като от филм на ужасите, но не се притеснявайте, накрая наистина резултата е тотално различен от това, което виждате в момента. Много е важно, след като инвъртнем изображението, да отидем на Blending Mode тук отгоре, когато е селектиран леера Vivid, и да сменим Blending Mode на Vivid Light. Сега, изглежда още по-странно, някакво сиво изображение с някакви червени оттенъци. Боже, то Крис Вик дрънка. Сега ще видите. Двата леера, Vivid и Normal, с Ctrl J или Command J, ако сте с Apple, натискаме и, за да можем да ги обединим в една обща група. Разбира се, групата аз ще я кръстя Sharp, защото точно това правим. Ние шарпваме, придаваме острота на изображението. След което, вече на Vivid сме добавили Vivid Light горе. На самата група Sharp трябва да слезем долу и да селектираме Overlay, защото това е blending мода, който работи най-добре с сивите цветове. След като сме направили това нещо, виждате, че реално погледнато на този етап няма абсолютно никаква разлика спрямо началния етап, от който започнахме. По едно време обаче ви казах, че ще добавим Gaussian Blur, за да шарпнем изображението. Това и ще направим. Зумвам малко по-близко, така за да мога да видя достатъчно детайли в очите на детенцето. И ще отида, след като е селектиран леера Vivid, много важно да не отида на някои от другите,
Селектирате Vivid, отивате на Filter, Blur, Gaussian Blur. Сега, връщате на 0, за да видите откъде тръгвате и в крайна сметка да видите кои настройки ще отговарят най-добре спрямо снимката, която сте направили вие. Почваме лека по лека нагоре. Така, речем от 1. Все още не е достатъчно добре, отиваме на 2, 3, 4, 5, 6. 6 май е добре. Да видим по-далече. Всъщност да, на 6 изглежда доста добре. Сега, цъкаме ОК. И всъщност това е цялата магия. Не е голяма философия, но в същото време накрая нещата изглеждат изключително, изключително приятно. Сега, нека ви покажа откъде тръгнахме. Ето така беше нашето изображение. Леко дефокусирано. И сега вече има тази острота, която на мен ще ми даде спокойствието, че когато изпратя тази снимка на клиентите ми, те ще бъдат доволни, когато я видят и няма да ги заболи главата, както мен като го видях за първи път, толкова беше размазано. Така, ето отново, без допълнителните настройки, с тях. Разбира се, отблизо се вижда още повече. Сега, понякога на снимките, които правите, може да има повече от едно лице. Тогава, когато снимате с по-отворена бленда, да речем 1.4 или 1.8 и така нататък, на някои от хората фокус може да има, но вие да искате да има на останалите 2-3, които са в изображението, тогава няма да е необходимо да добавяте тази настройка на всички. Т.е. на всички детайли от снимката, защото ще изглежда малко странно на тези, които вече имат фокус. Ако си представим, че това изображение е точно такова, може да отидем на Sharp горе, задържайки Alt бутона и цъкайки Ей тук долу на маската. Това ще създаде маска, която ще скрие всички ефекти, които сме направили до момента. След което, натискайки B на клавиатурата или просто идвайки Ей тук в страни, си избирате четчица и с бял цвят отсветявате. Там, където е беличкото, ще се покаже маската. Ето, примерно около вежите искам да го направя, около ученцата, тук около вежите, ученцата съвсем мъничко, разбира се. Така, но слето също малко ще му трябва и така. Така, но стенцата, тук. И детенцето ми изглежда добре. Сега, за тази снимка специално, виждате тук татката има брадичка, която е размазана, много дразнещо размазана. И отново с четчицата, аз бих искал да шарпна точно ATL. Детайли, е така около шетата, тук горе веждите, очето, нослето. Общо взето насякъде, където има някакъв детайл за показване, в смисъл някаква по-тъмна линия, нещо, което би могло да подскажа по някакъв начин, че снимката е размазана. Ето сега какъв е резултата. Скриваме нашите промени на леяра на групата Sharp и добавяйки отново, виждате вече каква работа е свършена. Това може да ви помогне, както казах, когато има изображения на които, т.е. снимки, на които има повече от един човек, където фокуса, да речем, е попаднал в центъра, но тези, които са в страни, са размазаните, тогава използвайки тази маска, с нея бихте могли да сложите фокус само на тези, които са леко размазани, без да създавате едно странно изображение на тези, които вече са фокусирани. Общо това е, както видяхте, не е сложно изобщо. Както може би знаете, това ми е първото видео. До този момент не съм правил такива неща. Поне не и за обработка. Така че много бих се радвал да споделите вашето мнение относно работата, относно начина, по който ви бе предоставена информацията. И разбира се, ако искате да има още такива видеа, може да го споделяте, може да се абонирате за YouTube канала ми, където ще бъде качено видеото, както и във Facebook страничката ми. Така че на колкото повече хора мога да бъда полезен, толкова по-щастлив ще бъда. В крайна сметка ние всички сме фотографи, конкуренция, но и колеги.
И най-важното е между нас да я няма тази битка, кой може повече, кой може по-малко, а най-важно е накрая хората да бъдат щастливи, да бъдат доволни от продуктите, които им представяме. Нашия крайен продукт, заснетото кръщане, сватба, бал и така нататък. Така че да, един фидбек, една обратна връзка ще бъде много полезна за мен, за да знам дали да продължавам да правя такива видеа и да ви помагам с знанията, които съм тръбвал през последните 9 години. Благодаря ви и хубав ден!